Какво има още в чантата? Какво е това, мамо? Патладжан? Ния! Ния! Какво правиш, мамо? Его! Много хубав този патладжан. Айде в другата ръка. Така, давай. Браво на детето. Браво, мамо. Ей! Усмихни се. Ния! Я се усмихни, мамо. Какво е това? Бибката. Какво искаш сега да направиш? И биберон, и патладжан. Я виж в чантата какво има. Виж в чантата. Чантата има още неща. Ти си искаш патладжана. Опа! Ще паднеш напред. Виж сега в чантата. Усмихни се, де. Ги. Дай голяма усмивка. Ния! Пак ли намери биберончето? Остави го там. В чантата има още неща. Я потърси. Ния! Патладжанче. Какво ще си вземеш сега? Биберонката? Да, бебетата имат биберони. И пак с патладжана. 1, 2, 3. С бибата в устата. Кой като тебе? Опа! Да полегнем малко. Можеш ли да станеш?